Стигнахме до момента на разчет да видим колко аджебани струва една такава баня. Стигнахме до момента на разчета, в който ще разберем колко струва една такава баня, да си я направим сами, да потърсим майстор, да знаем стъпките, по които как се прави. Това е едно от най-съществените помещения в едно жилище с най-много детайли. Имаме водопровод, канализация, имаме плочки, имаме хидроизолация, имаме изравняване на стените, изравняване на пода, имаме залепяне на плочки, позициониране на мебели, на уреди, на душове, на тоалетни, на всички тези неща. Това е помещението, в което се съдържат най-много процеси в цялото жилище. Затова нека да разберем колко ни струва на такава баня през 26-та година за труд и за материали. Първото нещо, което трябва да направим в една баня, когато влезем в нея, да я изкъртим, ако тя е за къртене. Ако е за довършване, просто са направени стените, строителството е ново, имаме много по-малки процеси. В този случай банята е стара, на 25 години, трябваше да бъде изкъртена цялата, да се направят нови канализации, да се постави, както в този случай, модерната структура, да се изравнят стените наново, да се изравни пода наново и имаме малко повече процеси, отколкото ако го сравним с ново строителство в баня. Къртенето, извозването и изхвърлянето на боклуците е нещо, с което трябва да се съобразяваме, когато правим ремонт на такова помещение. Цената, която ще ви обявят повечето хора е спрямо това колко боклук има в чували или в кубици, на кой етаж е банята, има ли асансьор и би било добре в банята да ви даде един човек, който се занимава с всичките процеси, така може да бъдете спокойни за това кой носи отговорност. Защото процесите в една баня са свързани с различни дейности. Доста често има хора, които вършат само една или две дейности, след него върши някой нещо друго, трети нещо трето и кореспонденцията помежду им е много слаба, особено за такива вътрешни ремонти, частни, които са за обикновения човек или необикновения. И кореспонденцията между майсторите е много важна. Това е от основно съществено значение дали вие ще получите добра услуга накрая. Ако фирмата е една, най-добре да е фирма, най-добре да има един човек, който да носи отговорността. Ако е майстор, добре е само той да носи тази отговорност за цялото това нещо. Първото нещо, което трябва да направим, когато къртим банята, е да намерим читав майстор, който да ни даде оферта. Най-добре е майсторът, който ще ви прави помещението да бъде един. Ако пък вие си правите помещението, вече може да осъществите всякакви колаборации. Затова, в този случай банята е на 4-ти етаж, няма асансьор, старо строителство е, вариантите за изхвърляне са няколко, един е на депо, другия е да дойде някой с бус да ви изхвърли нещата и третия е да си наемете един контейнер, който да седи 5 или 6 или 7 дни долу пред входа и вие просто да си изхвърляте в него, когато имате събрани боклуци. В този случай аз използвах контейнер. Къртенето и изхвърлянето на боклуците за такова помещение около 25 квадрата струва 450 евро. Второто нещо, което се прави, когато се изчисти помещението, това е да се закупят материалите и да се доставят на обекта. Единият вариант е вие да си ги купите, който би бил излязъл най-евтин. Другия вариант е човек, който ще ви изпълнява проекта, да ви купи, да ви достави нещата. Това е много полезно, когато някой от клиентите живее в друг град или в друга държава, защото по този начин срещу някаква сума, според зависи как се договорите, той може да ви свърши нещата, вие да сте спокойни, че ще има винаги на обекта материали
и просто нещата да вървят без да присъствате физически, което е едно облегчение за хората, които не са в града или са постоянно на работа или живеят в друга държава. Една такава услуга струва между 250 до 500 евро, зависи точно какво трябва да се направи. Дали трябва да се качат само материалите за залепяне на плочки, дали трябва да се качат мазилка или гипс картон, колко, дали трябва да се купят плочките от магазина да се доставят, за да се качат. Разбира се, зависи от това дали помещението е апартамент, който ще се ремонтира, имат асансьор или нямат, къща ли е. Просто много са подточките, които определят тази цена и тази сума. Третото нещо, което се прави, това е да се види дали ще се сменят тръбите. В този случай това помещение няма нужда от сменяне на тръби, само няколко премествания заради структурата. Всичко друго си беше на същото място и си пасна на същите тръби. Обикновено смяната на тръбите в такова помещение струва между 250 и 500 евро. Говорим за чиста и за мръсна вода, като това е сума единствено само за труд. Материалите за една такава баня излизат около 150 евро, което са около 300 лева, ако си смените цялото ВИК от водомера, включително и водомера. Така че, ако си го изработите вие, ще ви излезе със сигурност най-евтино. Четвъртото нещо е изравняване на стените. Това се наложи да се направи в това помещение, така че това съм направил. Беше необходимо да се изравнят, за да може след това следващия процес да стане още по-лесен, да се изхарчи по-малко материал за следващите стъпки и плочките да се получат максимално равни, защото колкото по-крива е стената и по-голям пълния ще се прави, толкова повече има шанс плочките да се размърдат, да се получи назъбване и просто да не ви се получи добре работа. Особено когато ползвате такива плочки големи, пък и за каквито и да е, хубаво е основата ви отзад да е максимално равна. Материалите, които използвах за направата на стените, гипс картон на лепене, знам, че много хора не го харесват това нещо, обаче е много важното начинът, по който се полага, основата, която се използва. В този случай банята е изградена с итонг, така че много добре се получи кореспонденцията между итонга, гипса и гипс картона. Важното при гипс картона е и абсолютно задължително да се поставя хидроизолация с хидроизолационна лента. То е задължително, никога не се пренебрегва, никога не се пропуска, защото ако не си сложите хидроизолация, ще ви сипе гипс картона и ще почне да ви охлясват стените на другите помещения. Същото важи и за мазилката. Дори да е твърд материал, т.е. да не е гипс картон, да е измазано, задължително слагайте хидроизолация. Просто това е закон, който не трябва да бъде пропускан в никакъв случай. Материалите, които използвах, са 9 гипс картона, 5 турби лепил за гипс картон и 1 литър грунт. Тези неща излязаха на стойност 250 евро. Монтажа за гипс картона е около 20-25 евро на квадрат за залепене на гипс картон, така че в този случай 20 квадрата излязаха 400 евро. Следващата подточка, преди малко споменах хидроизолацията. Хидроизолацията в една такава баня по стените и по пола е около 23-25 квадрата. Една бака от 15 кг е абсолютно напълно достатъчна и тук в това видео може да видите как се прави точно, за да имате представа. Една бака от 15 кг струва 60-65 евро, зависи на коя марка. Хубаво е да си вземете хидролента и тя още към 40-50 евро. Стават приблизително 120 евро цялото това нещо с хидроизолацията. Труда за монтаж е 450 евро за една такава баня. Слагат се два слоя, важно да няма прах отдолу, важно да се направят вътрешните и външните риви с хидроизолационна лента, за да ви се получи помещението като басейн. Монтаж на структурата за вграждане. Структурите за вграждане варират от 300 до 600 евро, зависи какъв бутон искате, зависи каква санитарна чиния искате, зависи каква марка е самата структура, която се вгражда. В този случай тази е доста масова на гроя, 350 евро струва целият комплект и 200 евро струва труда да се монтира това нещо и да се затвори с гипс картон. Тези цени, които казвам, са приблизителни, в различните градове са различни цените според покупателната способност на хората.
Разбира се, цените се определят също от това какъв е бюджета на клиента, какъв е вашия бюджет. Изобщо под въпросите са много. Аз задавам някакви ориентировъчни цени, които най-често аз работя на тях. И виждам, че доста хора, които са майстори и най-вече искам да отбележа, това са цени, които са от фирма изпълнител. Не от частно лице, не от байпешо, не от братовчерите, не от някой си друг, а човек, който си плаща нещата както трябва и си държи счетоводство и ред на извършения труд. Монтаж на плочки. Плочките с този размер, 1,20 на 60, варират от 25 евро до 75 евро за квадратен метър. Говорим за някакъв среден клас, който е достатъчно добър, така че да държи дълго време на времето. В този случай плочките, които съм използвал, са 52 евро на квадратен метър. 23 квадрата, понеже съм взел 10% повече, т.е. на 20 квадрата баня, вземете поне 2 квадрата, дори 3 повече, няма да сбъркате. Винаги може нещо да се случи, доста често плочките са неравни, някои от тях самата им структура просто е на няколко слоя, чупят се накриво. Затова винаги си вземете 2-3 квадрата повече. Едни 10-15% според мен са абсолютно задължителни. В този случай 23 квадратни метра по 52 излязаха почти 1200 евро. Подовите плочки са 60 на 60, те са за 45 на квадратен метър, пак в евро. Излезнаха 225 евро на квадрат. Купил съм 5 квадрата, защото ми трябваше за обръщането на пракчето, при вратата също се обръщат, така че отново е добре да имате малко повече плочки. Пракчето на душ кабината. Когато се слага пракче от плочка, то е хубаво да се изгради. В този случай пракчето, което съм направил е с лайсни, по най-обикновен начин, 6 см широко, 3 см и половина високо, напълно достатъчно за една баня. В този случай той излиза 160 евро на клиентите. От технически камък един такъв прак струва към 120-130 евро, горе-долу същото. И вече пракчето, ако решите да се прави с герунг, т.е. с пилен ръб, да няма лайсна, тогава може да стъпи до 200 евро. Но пак ви казвам, това са ориентировъчни цени, на всяко населено място по различен начин се таксуват нещата, всеки си измисля някакви цени. Просто най-важното, което според мен е решаващо значение, това е човека дали може да му се има доверие, дали има фирма, дали има някакви направени ремонти преди това, дали ви през препоръка. Просто това са нещата, които според мен трябва да се гледат, когато се търси майстор. Нещо, което също е доста важно, това е перфорирането на самите плочки. Това е един процес, който отнема около един ден работа повече, само за да се перфорират дупките на правилните места. Има хора, които слагат перфорирането на плочките в квадратния метър на слагане на плочки. Има други, аз съм от този случай, другите, които отделно си таксуват за перфориране на дупката. Има два варианта, които определят цената. Единият е дали работим с фаянс, другия дали работим с гранитогрес. Гранитогрес е 5-10 пъти по-здрав от фаянса, така че при него пробиването става доста по-трудно, няма доста повече време и съответно се сипва доста повече инструменти. Дупките са 18 броя, взел съм по 20 евро за всяка дупка. Тук става въпрос две на душа, имаме при структурата, имаме при бетоните, имаме при бойлера с пералнята, имаме и при мивката. Също важи и за вентилаторчето. Монтаж на окачен таван. В този случай окаченият таван е с гипс картон и имаме 3 ломички по него. Материалите, които са използвани за тавана са гипс картон, профили, материали за ломичките, лепило, паковка и боя. Те излязаха на стойност около 130 евро. Монтажа на един такъв окачен таван струва от 200 до 300 евро. Зависи помещението какво е, зависи колко лунички има да се сложат. Някои хора предпочитат да има вграден профил за LED лента. Подробностите са много, те също определят цената. В този случай този таван излезна 250 евро на хората. Следното нещо, това са душ, бойлер, мивка с шкафче и абсолютно всички аксесуари за завършване на помещението. Бойлерите варират от 150 до 500 евро, зависи какъв е този, в този случай 350. Мивката с огледалото са между 350 и 800 евро.
по-скъпи са, защото са от пластмаса, не са от MDF. Когато помещението е малко, е хубаво материалите да бъдат за мокро помещение, за да сте спокойни, че няма след 5 години или след 2 да ви се надуе шкафчето и да трябва да го сменяте. Ако сте спокойни от това, че помещението е по-голямо, може да си сложите каквото си искате шкафче, стига да не се мокри системно. В този случай шкафа с огледалото са 450 евро. Монтажа на шкафа огледалото е между 150 и 250 евро, зависи от размера, зависи от... пак има доста подробности, в този случай монтажа на шкафчето огледалото са 200 евро. Монтаж на бойлер 85 евро, монтаж на душ 75 евро, монтаж на вентилатори и аксесуари още около 100 евро ви излизат за труд. Монтаж на външен душ с питане има доста варианти също, дали ще е с терморегулатор, дали ще е обикновен, каква марка е, всичко това е много огромно значение, но един такъв душ излиза между 300 и 800 евро, зависи какво искате да направите точно. Има и премиум душове, които са златни, диамантени и всякакви. Вече там нещата не опират толкова до парите, но в този случай този душ, който се използва е с терморегулатор, нагрое, около 350 до 400 евро излиза един такъв модерен съвременен душ, който ще издържи във времето много. Аксесуарите за оборудване на банята, държачка на туалетна хартия, закачалки за хавлиите, закачалки за кърпи, вентилаторче, всички тези дреболи могат да ви излязат между 100 и 300 евро, зависи какво точно си изберете. В този случай около 150 евро излизат всичките тези неща за завършване на банята, които са необходими. Най-същото нещо, което обикновено става най-накрая, защото за да го направим ние трябва да имаме вече готовите стени, готовия пот, готовия прак, готовия душ. Това е душ кабината. Тя все още липсва, размерите за нея са взети, знам колко ще струва, сега ще ви споделя това нещо. За една такава душ кабина от стъкло, изработено от хубаво закалено стъкло, 8 или 10 мм, стойността може да варира между 600 и 1500 евро. Зависи от механизмите, зависи от начина на отваряне, зависи от доста неща. В този конкретен случай душ кабината ще се отваря с две плъзгащи вратички, ще бъде направена по поръчка. Излезе на клиентите 750 евро за труд и за монтаж. Обикновено такава композиция стъклена се прави между 1 и 2 месеца, затова имайте предвид, че ще трябва да изчакате този период, за да ви бъде завършена напълно банята. Има и варианти, в които си вземете готова кабина от някъде. Има такива магазини, големи супермаркети, по-малки, предлагат готови размери, такива, които се регулират. Може да си направите всякаква колаборация. В този случай стъклото ще е по поръчка, затова периодът е такъв. Алуминиевата врата. В този случай вратата е 2,5 на 65. Стойността на една такава врата да се изработи, да се монтира към 200 до 300 евро. Зависи какъв цвят искате да бъде вратата, може да е всякакъв цвят, антрацит, кафяво, сиво, синьо, зелено, какъвто си искате. В този случай вратата е бяла, струва 240 евро за изработка и за монтаж, като за нея чаках да я направят и да я сложат около 2 седмици. И така, накрая да теглим чертата, за да видим какво точно се получава. За 2026 година една такава баня може да ви се струва скъпо, може да ви се струва ефтино, но горе-долу цените са такива. Вложените материали за труд, за всички неща, през които преминахме, са 4860 евро. Труда за подобен размер баня излезна на клиентите в този случай с фирма, с договор, с отношение, с всичко, което е мечтата за един клиент, който е готов да си плати, за да му се свърши както трябва работата, е 5980 евро. Нещата са такива, каквито са. Ако искате следващите 25-30 години това помещение да го експлоатирате, вложете малко повече пари, направете си го както трябва, да ви мирна главата. Няма нужда никой да се връща да преправя, няма нужда никой да идва отново някой в къщата му, да псува, да рови, да сменя, да слага, да мака. Затова вижте дали може да имате доверие на човека, вижте дали е качествен, получете оферта преди да
преди да е направил каквото и да било, трябва да знаете точно колко ще ви струва труда. За да няма чупене на пръсти, да няма извиване на ръце, на вратове и на каквото и да било. Имайте предвид, че това е едно от най-важните неща. Дали може да се доверите на човека и дали той ще ви даде предварителна оферта на всяко едно нещо, описано по точки и по суми. Горе-долу на такава баня за радост или тъга излиза 10-12 хиляди евро вече. Това са около 20 хиляди лева. Може да стане и много по-евтино, може да стане доста по-бюджетно, не е нужно да се слагат такива плочки, такъв душ, вградени тоалетни и всякакви такива неща. Искам да кажа, че това е малко над средния клас извършване на ремонт на баня. Не е ниско качество, не е топ най-високо, което е вече с голямоформатните плочки, герунга навсякъде задължително. Тук, в този случай, това е една баня, която е малко над средното ниво, с доста качествени материали и доста качествено оборудване, като бойлери, душове, паравани и така нататък. Всяко нещо има значение за крайната сума. В този случай хората предпочетаха да дадат малко повече пари, но следващите 25-30 години, дето се казва, ако нещо не се строши, то просто да работи. Надявам се видеото ви е било полезно, надявам се горе-долу е внесло някаква яснота за това какво да очаквате, какво е хубаво да направите и какво е хубаво да постигнете като ремонт на една такава баня. Много ви благодаря за подкрепата, очаквам ви долу в коментарите, ако имате някакви въпроси, ако имате някакви идеи, да ги споделите с мен, веднага ще се отзова и ще обърна внимание. Благодаря ви, че сме заедно и до скоро!